Ако се чудите, то не беше много дълго време, но защо нямаше дълго време клипове, защото бях болен. Не болен, гласът ме болеше. И не исках да снимам клипове с болен глас. То гърлото ми болеше, не гласа, но... И да, вече гласа ми оправен и мога да снимам отново. И отново клип, ако това беше без глас, който качих с предната част на скина. Пишете дали искате втора част да видите как изглежда задната му част. И да си минем по същество. Днес ще играем отново Raft. И буквално не знам какво да правим. Нито какво да дискутираме. Дай ми това листом. И какво да дискутираме, нито нищо. Просто реших да снимам клип и на бързичко. И наистина ми е много интересно. Какво мислите вие за училището? Кой ви е любимия час? И такива неща. Изчакайте. Да, има едни бомбони, които искам да си изям. Много трудно какво мислите вие за училище. Пълна с уста съм. С пълна уста съм. Така, извинете ме. И знам, че казах, че снимам на GoToWarty, но за момента няма как, понеже има проблеми с играта. И дано ме разбирате, просто няма как, имам проблеми с играта. И да. Съжалявам за това, но тази тема, която ви предложих. Какво мислите вие за училището? Кой ви е любимия предмет? Аз мисля това. Наистина доста ученици най-омрази предмет, познаете кой е? История. Или, това не знам как стана, или човек и обществото. Много малко хора харесват именно човек и обществото. Аз съм един от тях. Харесвам човек и обществото. И сега ще кажа изрод. Не. Всеки човек си има своите недостатъци и своите... Вау, колко много въжет имам. Своите недостатъци и своите плюсове. Минуси и плюсове. И гледайте колко въжета имам. Искате ли въже? Не искам. Но защо? Що? Имаме бед, имаме 6. Искате да направим тейбъл, да си имаме една масичка. И няма да направим тейбъл, не ни достига един пирон, бати. Но сме добри. Мамо. И да. А през това време искам да ви кажа, основно за канала ми, искам да ми предлагате всякакви предизвикателства, въпроси или клипове, на които да реагирам. Хвана го. Клипове, на които да реагирам и ще правя нов вид клипчета. Естествено, ако ви харесат, ще гледам и неопределени клипове. И ще си дам мнението за тях. Аз съм избрал няколко за тях за тази поредица, но ще чакам под коментари някой да съгласите. И тези хора, които знам, че ме гледат, моля ви, коментирайте. Наистина, никой не коментира и ми е жал. Мяу. Жал, мяу, но такъв е живота. Има много неща, които искам да започна и се надявам нови поредици. Понеже GoToWarty за сега има технически проблеми, ще почнем една друга на нейно място. Съжалявам, че Clash Royale още няма. Имам проблеми с играта също. Уау, това е доста неща. Така, да си тъпи смахнати реклами. Вие не заслужавате нищо. Вие сте буклучки. Да, буклучки, казаха, съм неграмотно тихо. Сега не ми обръщате внимание. Тейбълс, имаме тейбъл. Да сложим един тейбъл. Тук нямаме маса. Защото е добре фаза. Това е голяма маса.
Ама ще служа тук. Защото ме е кеф. Вратня. А така. Що седи яко. Пишете клипове дали искате светка. Не, също да няма как, защото снимам почти много клипове през нощта. Да. И да, между другото напоследък имам много парички, много мани. Мога да си изляза така и очаквайте много чаленджи с храна. Ама наистина много чаленджи с храна. И още не знам какво да направя за 40 абоната, наистина много съжалявам. Много искам да направя нещо за 40 абоната, но няма какво. Наистина няма какво и се дразна. И да, сега това си падне, тебе искам. Всъщност не знам какво да правя, мисля, че да почна. Всъщност, сега ще дистейбъл на всичко. Вадя брадвата и махам доста от нещата, повярвайте ми. Взех. Махаш се, това даже ми да махаш се. Не, ти не се махаш. Ти стоиш, маха се. Така. И да. Сега вместо врадвата ще извадим чука. Сега ще извадим чука. Сложи се. Той се бил сложил. Аз съм глупак. Ти идваш тук, поне така не да. Ох, как мразя, като трябва да върта. Дай ми тези дъски. Вратни. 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 Така. Къде да построя стълбите? Иди тук. Трябва да въртам. Дай ей тук. Забей ми играта. Така. Неп. Неп. Ноп. Пилър. Не. Неп. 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 Да. Ама ли? Да. Какво стана? Един бог знае. Мога да се измъкна от този дяволски капан? Кажи ми, че мога да се измъкна. Заседнах. Мари. Ми даде само един планк. Не бати. Дай пак. Ама този път. Да, дай тук. Едно планче. Как мръза така? Къде ми е хука? Дай ми този планк. Добре, да. Дай ми това, дай ми това. Да. Нек, да. Обърни се. Построи го, нали? Гладен съм. Патато. Патато. Пусни патато. Омри! И пак тъпи реклами! Рип, не искам да ти гледам тъпите реклами.
Не беше добра идея. Не! Дай ми пончето. Гледайте колко съм крив. И планка. О, хора, не знам как се оправям. Но... Да. И последно ще завърна една поредица, понеже мислех да я замена с God of War. Наистина. Но, мисля да я завърнам скоро време. На някои хора им е любима, на други не. И трябва да се кача. Трябва да кача се. Беше близко, нали? Къде си има? Което доста време не ме атакува, което не е да по-звучно, но... И мисля след този клип, когато го такова обработя, да си... Не знам. И аз не знам. Викам коста на скуката. Лъп. Не. Да. Добре. Къде да го построя, че да не ми пречи? Обърни се, да. Няма достатъчно място. Къде да сложа тъпите? Тези стълби почват сериозно да ме дразнат. Ама и тук, как гледам, няма да пречи на нищо, така че... Дано! Защото се изнервих. Така. Тук не ми е толкова... Тук мога да си хода, там мога да си хода. Ево! Ама немам да строя. Така че... Хора, почваме втори етаж на моята къща. Много... разчупена къща или да знам, много неравна е. И да, гостта все още не ми е толкова добре. Много неравна е. Но котакос. И този варел няма никъде да отива. Мога да построя един флор. Е така, символично. Ето тук го може. Не може. Окей. Вече почваме втория етаж официално. Искам да се докопам да унес предмети там. Но са много далече. Сигурно като стигна до тях те няма да са там, но... Това мисля да е края на този епизод. Надявам се да ви хареса. Не забравяйте да коментирате, дайте палче нагоре и чао от мен.